Т-А-П-А. Тапу. Тапу. Тапунгер. Ама то се пише тапанар. На кой ма? Here we go. Напроче се отдава, оу! Стига, ма! С тортонетка не може да изляза, ма! Махе! Я да видим как ще го спретнем. Аз ви подсказах, че и глагол, няма да ме дразните. Подсказах ви, че и глагол. Почваме да спрягам и глагола, моткам се. Я да видя как ще го спретните. Я да видя как ще го спретните този глагол. Сега, първо аз ще ви кажа, после ще ви изпитвам. Аз се моткам. Той се мотка. Те се моткат. Вие се моткате. Ние се моткаме. Записахте ли? Айде да видим сега. УО означава умствено изостанал. Вие направо направите Робинзон Крузома. Много си тъпа. Пък ти си остра като острилка. От вас ли ще ме страх, ма? Ти ще ме учиш как да говоря ли, ма? Ich verstehe Deutschland, ама бля, никс verstehe. Ами те едно и също повтарят, ма. Данке шой. Каква е таз дан, какви са тези шишони, не мога ги разбира. Дори не мога да разбера за какви шлампета и какви шайпсета говорят. И аз съм от СДС.